Дами и господа. Дай ми въжи. Има ли бе? Дай въжи. Леко се. Има ли нещо? Не мърдай, не мърдай. Към 25-30 кила. Голям сон. Дами и господа, голям сон. Чакай, чакай, че го изпусна. Чакай. Чакай да му вкарам въжик. Айде, яде курката. Хвана ли го бе? Да. Айде сега моето. Голям ли е? Айде да ви покажа сега, дами и господа, риболов с голи ръце. То голямо е, негото. Голяма! Тъж го бе? Да го стървиш. Вържете го, вържете го. Я да го видим колко. Това се случва на река Тунджа, долното течение на 1 км от загражденията, местността Саркая.